Digital Key е сред най-важните и интересни проекти за екипа ни. За 4 години то успя да се превърне в голям ивент и да се нареди сред ключовите събития за идеи и технологии в Югоизточна Европа. Със събитието винаги сме се опитвали да стоим в пресечната точка между технологии, иновации и вдъхновение и да привличаме едни от най-интересните умове в технологичната индустрия. Тази година решихме да добавим голяма доза фън към събитието и преживяването и да доставим билетите за конференцията с дрон. Казвам се Симеон Янчев, основател съм на Роботев. Имаме магазин за хоби електроника и също така разработваме различни интерактивни проекти, устройства, а също организираме и курсове за обучение. Работим върху няколко проекта в момента, включително един много интересен проект за Digitalk. 5 човека, които са си купили акредитации за конференцията Digitalk, ще ги получат доставени с дрон. Цялата мисия е автономна, задаваме мисията на дрона, след което от точката за пускане той излита, качва се на височина около 20-30 метра и със скорост 5 метра в секунда ще лети до зоната за пускане. През мобилното си устройство хората, на които ще бъде доставена акредитацията, ще могат в реално време да наблюдават как дрона се приближава към тях, за да им донесе поканата. С помощта на GPS дрона разбира, че е стигнал до точката за доставка, автономно се снишава и задейства механизъм, който ние изработихме, така че този механизъм да освободи поканата и тя да падне при получателя. След като пусне поканата, се връща сам до точката на излитане и се приземява сам. Другото интересно е, че самата доставка с дрон ще бъде заснета от друг дрон, който ще придружава дрона за доставка. Вторият дрон ще бъде управляван ръчно с дистанционно, така ще подбереме маршрута, че да е максимално безопасно и за дрона и за хората, които биха могли да се движат долу по земята. Задължително е времето да е тихо, да няма силен вятър, да не вали, за да може да се изпълни коректно мисията. Надявам се нищо непредвидено да не се случва.